За този живот, какво ли направим? Тоя джоб пълен да го оставим, оставим ги в шок. Кът се появим, ти си ми шок, ще те оправим за този живот. Колко много рискове, толкова много истиня в тея дискова. Направо изкачам, не е какво се диства. В този живот, какво ли направим? Тоя джоб пълен да го оставим, оставим ги в шок. Кът се появим, ти си ми шок, ще те оправим за този живот. Колко много рискове, толкова много истиня в тея дискова. Направо изкачам, не е какво се диства. Лафи за трапа съм бил там, с пим-пам. А ти къде беше? Ти си актьор като Ван Дам. Нямаш грам срам, филмът и писна ми вече. Моята душа си е Балкан. Да знам, мастюк и трип съм облечен. В арталите чуя се бам-бам, грип-пам-пам. Това си е цикъл вече. Като в Patreon, за тоя мод дрил стил са абонирани. Отваря кой си бил син и кой бил си, не сме афектирани. Наркомани зад бока зомбирани, в градинка неща са сервирани. Ако има наблизо цивилки, точно като бако ще бъдат сканирани. Аз слушах Чикаго, ти слушах кючеци, не искаш с мене бифтеци. Ако искам нещо се случи, само им пускам ухата като цеци. Само им казвам, как се правят нещата, на тея показвам. Даже от хубава поста, май стила ми стара по-налазвам. Тея рап капари, кура са им папали, мене няма да ме видиш на батали. На тея трилъри и трапари, бащата им създал ги брат, да това са рецата. И ти казах точно кой е real shit, знаеш бата, че съм big dick. Energy, погазе остал съм белези, защото съм крив за тоя живот. Кво ли направим? Тоя джоб пълен да го оставим, оставим ги в шок. Кът се появим, ти си ми шок, ще те оправим за тоя живот. Колко много рискове, толкова много истиня в тея дискова. Направо изкачам, не е какво се диства. В тоя живот, кво ли направим? Тоя джоб пълен да го оставим, оставим ги в шок. Кът се появим, ти си ми шок, ще те оправим за тоя живот. Колко много рискове, толкова много истиня в тея дискова. Направо изкачам, не е какво се диства. Да изстрелям 10 куршума веднага след като съм си напудрил кума. Не са Найк, не носа Пума. Рапа ми се разпространява като белодробна чума. Така като гледам бате дрила джиски вие филма. Всички слагат ръкавици, стават убийци, но също са пички като Уилма. Дори от тях и тя е по-стабилна. С Коза Ностра е връзката ми фамилна. Няма проблеми, много бързо мога да те килна. И после с хората ми връзката ще стане по-стабилна. Скоро излезко с бандиза, моята рима в корема те прониза. Бао сех парата, усети ли пениза? Няма миза, няма криза. С мой човек Борпей да теглиме кинтите през виза. Но не от скам, от тежка схема в кириза. Сливам дебели джонтове в ризла. Надушвам дрогата като овчийска висла. Много ми намирисва. Какво ли направим? Тоя джоб пълен да го оставим, оставим ги в шок. Кът се появим, ти си ми шок, ще те оправим за тоя живот. Колко много рискове, толкова много истиня в тея дискова. Направо изкачам, не е какво се диства. В тоя живот, какво ли направим? Тоя джоб пълен да го оставим, оставим ги в шок. Кът се появим, ти си ми шок, ще те оправим за тоя живот. Колко много рискове, толкова много истиня в тея дискова. Направо изкачам, не